Или ти тебе си гледай, там изоставащата съученичка не е важна. Или? Да. Аз себе си опреквам, защото аз си позволих да дам такъв съвет, но бързо се хванах на дъщеря ми, когато беше малка в първите класове, и тя се опитваше да ми разказва за проблемите на нейна съученичка. И аз в колата, нервна, бързайки за някъде, и казаха: бе, ти тебе си гледай. Да, това ни е проблема. Ние сме нервни, бързаме. В много семейства детето иска да дойде да разкаже. Хора, слушайте ги тия деца. Нищо, че са глупости според вас. Той иска да разкаже с какво са си разменили с другарчето, защо са се сбили, ама кой кого обича, кой на кого е дръпнал косата, скъсал чантата. Слушайте ги, това са им важните неща. Не е номера да му дадеш 200 лева, иди в мола и прави каквото знаеш и не ме занимава и аз съм уморен. Не може да сме уморени за децата си. Не може. И то е менталитет. Вечер салатата с ракията, после една биричка и живота е прекрасен. И включваме телевизора на формати, да преминем сега и към другия виновник, според мен, медиите. Интелектуалния холокост. Така го помните ли? Помня. Когато го нарекох така, за което ми беше петкратно поискана оставката от 5 институции. А какво друго са тези реалити формати, ако не е това? Ако не най-тежкото престъпление срещу умовете и душите на подрастващите, на децата ни. Най-тежкият грях. Да. И вие тогава си спомняте, правихме кръгли маси в Съвета за електронни медии. Обсъждахме го с всички специалисти, които имат касателство и които болеят по този въпрос. Но тогава беше така постулирано: не бива да се пипа индустрията, те си взимат решения за редакционните политики. Само че те имат и пълния монопол над рекламния пазар. Да не говорим за обществената медия, която пък ние така храним. И обществените медии, защото слушах днес и БНР, което беше с такъв плурализъм във всички видове кавички. След 5 там няколко участника от една и съща партия. Това искам да ви попитам. Даваме ли си сметка изобщо, или вече и с това свикнахме, тези абсурдни модели, които се промотират, които се насаждат, които се вменяват неумолимо и безжалостно на младите хора, на тези, които все още не са изградили филтри, не са изградили избирателна способност да различават. Нямат имунна система. Това какво да направим още? Защото това е холокост. Това наистина е холокост, който иска да ме съди, не ме интересува, но положението наистина с реалити форматите е драматично и от формат на формат. Аз признавам, че гледам голяма част от тях от чисто професионален интерес, защото аз няма къде да видя толкова личностова патология на едно место, освен в Народното събрание и в реалити форматите. Нашето Народно събрание се е превърнало в ергена в политиката. Наистина е трагично, че младите хора следват тези поведенчески модели. Аз не знам дали остана човек в България, който да си мисли, че наистина се отива в ергена, за да се търси любов. Не, те отиват за известност, за слава, да си покажат всичките силикони, екстеншъни и там кой каквото си има и плитки мозъци и се вихрят такива скандали. Най-малкото е за чашите и чиниите, което се изпокарах. Коя каква е, как се наричат? Аз имам пациентка, която е с проблеми от моята компетентност, интелигентно момиче, иначе с висше образование, която при първата ни среща ми каза, че упражнява най-древната професия. Съвсем пряко. И скоро пак трябваше да се виждаме, да обсъждаме състоянието и тя каза, аз я питах, как ти изглеждат тези? И тя каза, поименно ми цитира 5 имена, които са в същия сайт, в който тя се промотира. И казвам, добре, това сайт за запознанства, за дългосрочни връзки. И тя каза, не бе, докторки, не за дългосрочни, за краткосрочни. Както беше казал, ние бяхме заедно на това представление на Иван Динев Остат, нашия съидейник. Той каза, че това е справочник, каталог на момичетата на повикване. Да, и най-лошото е, че наистина младите хора нямат имунна система и посланието на тези предавания е изключително пошло. Бъдете такива, за да сте успешни, за да сте харесвани, станете инфлуенсъри.
Васа Ганчева на времето каза известни с това, че са известни. Да. Станете инфлуенсъри, станете модели и да не се полагат никакви интелектуални усилия за личностово израстване. И намерете анаболен картодържател, който да... Абсолютно. да може Който да ви да осигури... задоволи вашите потребности, защото часовника трябва да е такъв, колието трябва да еди какво си, на коя яхта си била, какво си правила. Това е ужасяващото на тези формати. И как ще ги предпазим от това опустошение? Честно казано, не знам. Ако не спре излъчването на тези формати, ние сме безсилни. Защото вие си спомняте на една от кръглите маси, която проведохме в Съвета за електронни медии. Аз дадох пример с нещо, което ваш колега ми беше доверил, който беше училищен психолог. Каза, децата играят на ергенът. Любомир Левчев беше казал, наблюдавайте игрите на децата, те играят на бъдеще. Да. Как да не настръхнеш? Ма то си е за настръхване, защото от ергена до употребата на леки дроги, които са пък вратата към тежките, има само една крачка. Как да изглеждам като нея? Как да ме дават по телевизията? Те вариантите са два. Или влизаш в реалити формат, или ставаш телевизионен анализатор. Други варианти няма да те дават по телевизията, да си известен. Това е стремежа. Няма стремеж да се самоусъвършенствам, да опозная себе си, да науча повече за света. Аз искам да съм известна. И как да стана известна? Като си присъдя тук-таме разни неща, като си удължа косата, мигли и така нататък, и така нататък. И се продам. Как ще се продам? Посланието, най-ужасното е, че посланието от тези формати е как да се продам. Какъв е смисъл от Big Brother? Big Brother на времето е започнал като социален експеримент. Да. Отдавна се е загубил. Виждаме какво е чудо в нашите реалити формати. Не, то самата идея, че отивайки в формат, където ти ще срещнеш любовта, ама тя средата е много изкуствена. По теб ходят фризьори, гримьори, готвят и чистят и там, перат и, макар че сега в последния формат май сами го правят и като им дават спалните помещения, аз се чудя там гардероби няма ли? То е страшно. Страшно. То е страшно. Това е разликата и между телевизии и медии като нашата и онези суанираните, фризираните, перукираните, напудрените с слушалки в ухото и аутокю. Вие може да потвърдите, че тук нямаме слушалки в ушите, да, нямаме аутокю. Ето вижда се, няма. Надяваме се, че ни се въртят някакви колелца все още в черепните кутии. И разбира се, аз лично се надявам и на снизхождение от страна на зрителите, защото дълго време бях човек без работа и сега ми се налага да се припомням как да питам и кое е наистина важното, защото дълго време говорих със себе си, ферментираха много въпроси, много мълчания отлежаваха в мен. И не съм убедена, че успях да възпитам истинското различаване, но то ще стане ясно, защото тук е неумолимо колко хора те гледат, дали те гледат изобщо и има ли нужда от човек като теб в медиите. Така че за това си позволих този експеримент и да завършим с това разговора ни, госпожо Гълъбова. Вчера в едно дамско общество чух дами, някои от тях обичат повече йоркширските си териери поне демонстрират по-голяма загриженост за домашните си любимци, отколкото за собствените си деца. Някои за внуците. И чух много осъдителни думи, присъди. За този ваш колега, който... Това наистина беше... Брутално беше. С там кученцето, бездомното, което пострада. Но не станахме ли, как да кажа, твърде лесни, твърде ожесточени съдници виртуални и в мрежите. Не даваме ли с твърде лека ръка мнението си за неща, които никой не е застрахован. В Библията има такава притча за блудницата, има притча за гредата в личното ни око. А като че ги забравихме тези съвети. Добре, какво ще правим с тази си самоувереност да издаваме присъди? Да клеймим? Да това е въпрос на лично мерило докъде да спрем. Винаги съм го казвала при разни... Много обичам да се самоцитирам, но при разни случаи ми се е налагало да казвам живота не е съдебна зала. И никой от нас не може да не е съдник, не е прокурор, няма нужда да седи на скамейката на обвиняемия или да защитава някого.
Ние много обичаме да казваме да не дава Господ. Нали? Или никой не е застрахован. Обаче това не ни пречи, както никой не е застрахован, така да клеймим. Лепим етикети точно като на бурканите в мазето. Фляс, етикет, ти си такъв, ти си такъв, ти си такъв, без да знаем, а понякога съзнателно манипулираме. Съвсем пресен случай. Когато почина една журналистка и един доктор от Швейцария, известен с... И той е коментатор, виден. Той е виден коментатор, да. И той написа, че тя си била отишла от COVID. Да. Беше много грозно. Между другото, тези, които са много така кресливи по отношение на правото на слово и на друго мнение, ми е направило впечатление, че те са си позволявали да изразяват радост от чужда смърт. Да, прави впечатление. Да, прави впечатление. Дори такива заклинания се чуват, че морзилките, че ватенките, че путинистите, че копейките, т.е. ние, които имаме друго мнение. Да. А ние сме българофили. Да. Какви ли не клетви, заплахи, хейт, ще нарека, защото това не е просто омраза. Хейт е нещо друго. Един професор искаше да ни въргаля в пера и да ни линчува. А когато Милен Русков си позволи нещо да напише и стана, как може така? Този безусловно талантлив човек. Безусловно. И прави ли впечатление как хората, които реално имат някакъв бекграунд, които имат миналото си, които имат с какво да се похвалят, ако щете, от това, което са оставили, те са най-нападани. Колкото по-посредствен си, колкото по-си никой, толкова не подлежиш на атаки. От тези същите ранозрейни всезнайковци, елфи или какви ли не в мрежите, известни. И нещо последно, което също според мен е диагноза. Вие ще кажете. Това, че сме... Аз мисля, че е така. Тогава, когато изпитваш прекомерна обич и загриженост за животни, не само домашни любимци, изобщо за животинския свят, и в същото време хората не са твоя ближен. Ти не мислиш за ближния. Ти прескачаш гангренясалия крак на просяка, който е седнал на кофите. Дори ти е неприятно, отминаваш с стиснат нос. Ти не състрадаваш на Байрибан и неговите овце, защото мирише на тор, защото си веган, защото не си купуваш месо от месарницата. И в същото време си безнадежна и неутежима оплаквачка за случай, който без съмнение е крайно неприятен, не бих казала осъдителен, но както казвате, може да се случи на всеки. Какво е това? Защо няма милост за живия, за човека? Защото ние станахме безчовечни. За съжаление. Да, ние станахме безчовечни. Сега има и много мода в тези неща. Модно е да имаш домашен любимец, да се грижиш за него, да пишеш траурни постове. Защото ние с някаква удивителна за мен леснина загубихме мярата. Няма я. Мярата в нищо я няма. Ориентири няма. Репери няма. Нямаме репери, нямаме ориентири, защото нямаме стабилни вътрешни устои. И се лашкаме от тук, там. Ние вечно следваме някого, вечно имаме някакви мечти, дали са американски, западноевропейски, еврозони и така нататък. Ние не можем да излезем с лицето си и да кажем, това сме ние. Ние казваме, били сме 500 години, българина е такъв, българина е онакъв. Ами добре, българина е такъв. И аз съм част от този народ. И когато някой във Фейсбук напише, този народ малък... Е мърша. Да. Любимият цитат. Ама, чакайте бе, нали, ние сме от този народ. Ние не сме паднали от Марс. Нито този народ е дошъл от Марс. Ами, то умението е да живееш с този народ. Такъв какъвто е. Не непременно да искаш да го направиш по някакъв образ и подобие. Такива сме. Добри, лоши. Штъркила тук не е изпуснал. И понеже вие по професия и по, не знам, и като душевност сте и лечител, и утешител, и будител обаче. Според вас, можем ли да се похвалим, че в тези 3 месеца, в които направихме той не е експеримент, той беше мисия за всички нас.
с събирането на подписи, за търсене на гражданска подкрепа за българския лев, че можем ли да кажем, че имаше някакъв процес на събуждане, според вас? Да, категорично има. И това е началото на процеса. Трябва да сме наясно, че това ще е процес. Тоест няма да е едноактна пиеса. Да се надяваме, нали Станиславски бил казал, като има пушка в първо действие, в последното да гръмне, че тази пушка ще гръмне. Моето лично успокоение идва от факта, че поради житейския си опит знам, че нищо противоречащо на здравата житейска логика не може да съществува дълго време. Обречено е. Обречено е. И огънят се запали. Няма как да не се запали. Много Ние ви сме благодаря. българи. Много ви благодаря и си запазвам правото отново да ви И аз каня. благодаря.